благодаря от свое име и от името на предизборния екип на ДПС за гостоприемството. Прекланям се пред вас, защото сте много сплотени. Прекланям се пред вашата сплотеност. Тази вечер сме тук сред вас и дойдохме да ни подкрепите на изборите на 9 юни с бюлетина номер 28. Два пъти по 28 на 9 юни. Сега давам думата на доктор Есхар Хасанова, трета в листата на Движение за права и свободи. Добър вечер на всички! Добър вечер на всички! Получи се прекрасно тържество. Нямам опит в политиката и това ми личи. Ще ви призова да ни подкрепите на предстоящите избори с бюлетина номер 28. Благодаря. Продължаваме с Сашка Стефанова, която също гостува тук тази вечер. Тя е шеста в листата от Антоново. Добър вечер, Горно Новково! Благодаря ви за гостоприемството. Искам да благодаря на всички тук, които ни уважиха и уважиха ДПС. И на неделя гласувайте два пъти с 28. Благодаря ви! Давам думата на Имрен Мехмедова, кандидат за Европейския парламент от България. Здравейте, Горно Новково! Здравейте, скъпи приятели! Благодаря ви, че сте тук с нас. Благодаря ви, че създавате такава прекрасна атмосфера на всеки един от нас. Разчитаме, че в неделя тази седмица ще ни подкрепите с номер 28. Искам да ви предам едни специални поздрави на нашия председател, господин Делян Пеевски, който днес беше в Търговище и знае, че тази вечер ще бъдем тук с вас. Специални поздрави от него. Бъдете ми живи и здрави и знаете, че нашата партия е Движението за права и свободи и тя е силна, защото сте вие тук всички младите хора. Ще го направим ли тази седмица с 28 номер? Духът е приповдигнат тази вечер. Благодаря за гостоприемството още веднъж. Сега ще дам думата на Алкан Хабил. Добър вечер, Горно Новково. Винаги ми е било хубаво да идвам в този село, защото има позитивни хора. Няма да говоря много, ще дам думата на Неждет Шабан, но искам да кажа неделя на 9-ти с номер 28 да напърнем урните и да покажем, че сме единни. Благодаря ви! Неждет Шабан. Салям алейкум, добър вечер на всички. Стана много късно и затова ще бъда много кратък. На 9-ти знаете, че има важни избори, европарламентарни избори и парламентарни избори. И затова ще ви призова да бъдем заедно, да се подкрепяме взаимно, както тази вечер всички сме тук заедно, да подкрепим Движението за права и свободи с номер 28. Друго няма какво да ви кажа. Честит празник, защото това наистина е един празник за нашите села Горно Новково, Долно Новково, Рутлина и другите ненаселени места, които са в близост тук до вашето населено място. Да сте живи и здрави и всичко най-хубаво ви пожелавам. Приятна вечер на всички!
продължим купона. Музиката, почива ли? Какво правите, бе? Момчета?